Не дай, не мърда излишно. Яна, добре ли си? Какво стана? Добре сме и ти скоро ще бъдеш добре. В болница си наложи се да те оперират. Коста, трябва да говорим. Имам чувството, че това, което ти се случи, е някакво наказание за мен, за това, че мълчах толкова време. Влюбена съм в друг. В Тишо, нали? Исках да ти кажа, но... Страх те е било, че те ме нараниш. Усещах от известно време. Защо не каза нищо? Защото те обичам. И не искам да те загубя. Мислех, че... ще е нещо временно и ще отмине. Но сега, що ми признаваш явно, си взела решение. Радвам се за теб, Яна. За вас. Щом си щастлива, тръгвай. Защо си такъв? Винаги знаеш какво да кажеш. Ти си прекрасен човек. Не точно прекрасен. Всъщност те излагах. Боли ме и ще ме боли още много време. Ще ми е супер гадно. И един ден, когато успея да излекувам сърцето си, ще съм станал толкова безчувствен от еднодневки, че няма да мога да бъда способен да изпитам нищо. Нищо повече от цинизъм. Но нали... Тръгвай, Яна. Не е позволено да си тук, нали, докторе?